Мистер Боби. Сега навлизаме на територията на стената. Меча поляна. Тук баш го намериха някъде, нали? Там дете това. Да. Нали миналия път? Не. Тук е свързано с някои политически съдби в далечната история. Така. Ето сега посочвам отсреща. Сега ми кажи къде да караме на стената, като нищо не работи. Нищо. Пълна скръп. Очаква се застудяване с снеговалеж. Нали? Биви. До вечера. Познатия вятър. То се смрачи вече. Гледаш, това става мрак. Както казват самоковци, сапун планина. За нашите. Да. Верно. Сапуно се разпеняви. Го разпени си. Тъй живеем ние, да. Нищо. Ветър си излина. Да. Последно. Добре, взех това яки. Да, добре, да ти ще ми е топло. Тук едно ти ще ми е топло. Да карам още едно или... Ще видим как ще дойде. Хай, Орепи! Къде? Долеко? Не долеко, до междинна. Много ти слезе, не? Да ядем шкевели? Тук няма шкевели. Няма. Тук има бира и кефтенца и Кефтенца. картофки. Вере, долу ще си отиваме на познат, нали? Добре. Къде е тук други зими пълно? Сега само черно се вижда.